few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit. Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while. Vito! Over here! Joe! Hey! Welcome home, buddy. How'd you know? I got my sources. Come on, let's take a ride. Nice car. Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer. Yeah, sure. И здравейте, уважаеми зрители, аз съм Стивен БГ и това е втори епизод на Мафия 2. Искам първо да кажа, че не знам какво ще е съотношението между звука на играта и моя глас. Затова следващите 1-2 епизода ще има малко обработки. Това беше и причината първи епизод да няма коментар от моя страна. Та, нека сега да оставим да... Да четем разговора между нашия герой и неговият приятел. Last drink we had together was right after your romance funeral. Right before you shipped out. You remember. 5 minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please? So tell me, pal. What was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading. Yeah, I know. You guys kicked Mussolini's ass, right? Sort of. We had a little help from a guy named Don Calo. No shit. Don Calo. I heard of him. Really? You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you're set. You fuck with them, you die. Nice to see you've been busy. Yeah, and I heard you got a medal, right? From old man Patton himself. Whoa, so you're a real war hero, huh? And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home? Yeah, right. The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the US of A and to having you back home. И така. Салут. Нашият приятел, най-добър приятел в играта, се радва, че сме се прибрали. И да, защо си бутна микрофона, както и да. Нека продължим да гледаме и какво ще се случи. Виждате нашият Вито как се заглежда. Това не е от най-големите красавици, но може би е негов тип. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money. You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it? I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me. Well, thanks. You're welcome. Come on, Friday, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next. Sure. But first, I gotta go home. All right, you want a ride? No, thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone. No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about. I can't believe you just got me out of the service. Thanks again. No problem. I'll catch up with you tomorrow. Така. Сега отиваме към нашия дом. Разбрахме, че ще намерим документи, фалшифицираме документи, с които да се предпазим. Един вид да уволнат от казармата. Така, сега трябва да отидем до нашият... Виждаме долу дясно нашия радар. И трябва да отидем до червената точка. Между другото, от графична гледна точка на играта не съм барал абсолютно нищо.
Така, трябва да се прибира от дома, отивам на съвет. Добре, окей. Объркал съм пъти. Така, не съм пипал абсолютно нищо. И мисля, че изглежда добре. Не съм много сигурен, ще разберем. Както казах, в следващ някой епизод те ще бъдат в тестов период. И ще гледам да променям от звукова гледна точка, от графична гледна точка. И ето е нашата майка. Вито! Вито, мой бой! Мой бой е дома! I thought I'd never see you again. Francesca and me, we wait. Hey, sis, what's going on? We wait for you. Yeah. Sit down, sit down. You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner. Zuppa di pollo. It's good for you. Wow, looks good, Frankie. It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito. Yeah, sure. Vito, you know better. Sorry, Mama, sorry. Молитва преди ядене. В някои семейства ги има, в други не. Молят се на Бог. Така. You should get some sleep. Your room is just like you left it. Добре. Значи, нашата сестра не е канила гости, докато нас не нямало. Ще затворим вратата. Вижда нашата... Какво? Конче. Икона. Някакви плакати на бейсбол, мисля, че беше това. Кучета. Кучета, това да мисля, че са даки очите има. Другите не ги знам какви са. Библиотека и нашето легло. Което най-вероятно е тука. И да. Добре, на следващия ден. Да видим сега какво ще направим. Ставаме рано-рано. I gotta find a place to stay. Да, естествено, човека струва на 30-40 години вече и живее при майка си, малко срамно, нали? Нека се обличим. Нещо друго. А. Но яки врати, отварят се на две посоки. Actually, looks like I won't. Joe's taking care of it for me. Joe, you want to get into trouble again? Mama, would you rather me go back and get shot again? No. Exactly. No. Joe probably saved my life. Promise that you won't get in any more trouble with that, Joe. You know, your papa used to work for this man at the waterfront named Papalardo. He's in the union. You could talk to him, work hard like you were your papa. Talk to him. Please, promise me you go talk to him today. Okay, Mama, okay, I promise. Grazie a Dio. Добре, нашата майка да накара да отидем при някакъв на някакво пристанище, да си намерим работа. Работа като работа, законна, без никаква престъпност, но мен малко ме съмнява. Така. Остава сега тук, виждаме нашата сестра. What the hell's going on here? Vito! You mind your business, asshole. Oh yeah. О, сега трябва да се бием с този. I'm gonna take you to school. Oh, tough guy, scaring a woman, huh? Така, спец да... Show me what you got. Добре. Така, изпълняваме указанията, които са ни дадени долу. Много лошо. Така.
Силен удар. Оу. И не ще бъде малко побити, ми се струва. Сега, в ляво ни са нададени указанията. Силен удар с десния бутон, спец за да избегнеш удар и лек удар с левият на мишката. Айде яш, това бе. Ето е така. Направо го унищожихме, но не е хубаво да се занимавам с човек от армията. What the hell was that all about? I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this. Bother me? Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie. Right before he died, Papa borrowed money. A lot of money from a loan shark. Thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war. How much? $2,000. $2,000. Shit. The worst thing is, this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, the debt goes up again. I ain't gonna make that kind of money working at the port. Who is this guy? I don't know. Mama won't tell me. It's okay, Vito. We'll manage somehow. Don't worry. I'll take care of this. I promise. Thanks, Vito. Take care of yourself. I gotta get my hands on $2,000 fast. I bet Joe could help me out. Точно така. Значи нашия баща преди да почини и малко след като ние сме заминали за казармата е изтеглил, е взел от лихвар взел е от лихвар $2,000, което означава, че преди време, в смисъл играта не знам по кое, по коя година ни помнажи. Но преди 21 век, димек в 19 и 20, тогава наценките са били други. Това означава, че $2,000 сега се равняват на милион. Което е странно, но тогава било така. И тези пари ще ги намерим доста трудно. Наистина доста трудно. Сега трябва да отидем до нашият приятел Джо ли се казваше? Не помня. Трябва да фалшифицираме документи. Да. Ясно, Джо. Клюкарката, виждате, както всяка възрастна жена, сега някой да ни се обижда, ако гледа този клип, но все пак. Ако видяхте какъв навик е направи. Ох, то яко се забавлява между другото. Fun's over, baby. Later, I say. Me and Vito here haven't seen each other for a long time. We got a lot of catching up to do. Looks like you're doing okay, Joey boy. Not bad. I tell you, that little Spanish broad is fucking wild. So how'd it go at home? Good. Mama wasn't thrilled when I mentioned your name, though. Now, you know how she is. She wants me to get a straight job. You're gonna look for one? I don't know, but I sure as hell ain't gonna make the same mistake my old man did. I gotta pay off his debts, then get back on my feet and get my own place. I need to make some real money, and punching a clock ain't gonna cut it. Hey, you could stay with me as long as you need to, and we'll find you a job where you can make good money without killing yourself, all right? Those are my ears. Right now, I'm living off the 20 bucks the state gives me. Maybe I'm just staying with my apartment. I know lots of people who pay well for a risky job, so to speak. I'm sure I can line something up for my oldest friend. The working man's a sucker, that's for damn sure. You said it. Okay, step one. I gotta introduce you to Giuseppe so we can pick up them discharge papers. Let's go. Така. Трябва да се представи на някой доколкото разбрах. Well, like the last 3 months. I barely had time to furnish the place. 3 months? Holy shit. You just gotta know the right people, and you're all set, 'cause you know me.
Окей. Айде. Не ли ще водим? Жук кафе ретард. So you thought about what you're gonna do now? You said you were gonna introduce me to that guy Giuseppe. No. I meant, you know, the big picture. When you was over there, didn't you think about what you was gonna do when you got back? No, not really. Well, besides the usual, you know. Find a nice girl, settle down. Whoa. Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later. Right now, I'm gonna make sure you live a little. Hey, thanks again for that thing with the discharge papers. Hey, all I do is make a phone call. You can thank Giuseppe when we go pick him up. И сега какво трябва да отворим гаража най-вероятно? Не, влизаме в гаража. You think I could, What? Drive, Vito? The roads are icy. You ain't never drove a car before. Joe, I was driving almost the whole time I was over there. Yeah, but this ain't no tank, Vito. This is one of the nicest cars you can buy. I didn't drive a tank, I drove a Jeep. Карава джип. It's never mind. You gonna let me drive or what? All right. Here's the keys. Just be fucking careful. Добре, най-вероятно ние сега ще караме. Както във всяка игра от този тип, влизаме в колата с натискайки F бутона. И тук инструкциите. Те са едни и същи. Всяка игра. Сега, имаме GPS, което е доста удобно и не е нужно. Между другото нещо ми стана с мишката, както иде. Сега ти ме не мога очаква да карам. Между другото тази игра се правят на някакви дръвчета. Въпросът е само да свикна в момента. Превъртал съм един-два пъти. Виждате как... отсича направо. Леко да речеш да завидиш и направо някакво яко. Супер, някакво кефа ма някакво. Между другото, не знам колко често ще има клипове на тази игра, както и казах, не знам колко добре се чувам и не знам колко време ще ми отнеме, докато оправя проблемите, които най-вероятно ще настъпят. Ето сега тук влизаме в тази междуградна площ, ако мога така да се изразя. Харесаха тази кола между другото. Така. Сега някакъв Джузепе ли ще посещаваме или нещо от сорта? Джузепе. Точно така. Този е някакъв фалшификатор на документи, който ще даде документи да... за уволнението ни. Yes, sir, all the way. This is Vito, my oldest friend. This is Giuseppe, the best safecracker in Empire Bay. How are you? Професионализм. Yeah, they are. You got them finished already? It was a pain in the ass, but sure, they're done. Well, thanks. This really gonna work? Nobody from the army will bother you again, trust me. You see? What I tell you? Here's the money. Take your papers, Vito. Взехме документите, които ни трябват. Не, сега ще ги вземем. We need a set of lockpicks, too. That we do. And guess who's paying for them? Някакви... нещо трябва да вземем. Не с нея принат се така. Окей, де, къде си тия работи? Не си ли тия работи тук? Какво търсим в момента, не мога да разбера. А, ето така. Купи някакви... шперцове. Окей, де. Grazie. But you can test it right now. Here, take this lock. You just need to insert the pick into the lock and lift all the pins. Добре, сега ще пробваме тези шперцове,
които бяха там. Реално да отваряме брави. Най-различни такива работи. Виждате сега. WES. Ето така, докато ни стане зеленичко. Надискаме е. След това другото. И чалката е отворена. По този начин сега можем да крадем коли, да отваряме врати на къщи, което е хубаво. После другия епизод може да се помотаем малко из града, да видим кое може да отворим. И било хубаво да влезем в някоя къща, но малко се съмнявам. Сега най-вероятно ще открадем ето тази кола. Така, имаме два възможни варианта да е отворим с шперц или да чупим прозорец. Чинам да отворя с шперц, защото един прозорец струва пари. Така. Задържаме F между другото. Не, като сгрешим, почваме от начало явно. Ето така, сега ще имам подгони най-вероятно полицията. Точно така. Полицията иска да те арестува. Настъпи гъста. Ще гледам да не... да не се издържа от полицията. Ясно. Както най-вероятно в GTA-ките ще трябва да отидем да пребоядиш им колата. Сега къде трябва да отидем? Уау! Съжалявам. Не е лош, хандава не е лош. Так, компон като танк. Тежка и трудна за управление. Да отидем да променим номера. Виждате, над радара ни има една табелка, реално номер на кола, на който пише Wanted. Мисля, че Wanted беше издирван, не знам. И сега това означава, че номерът са издирва от полицията. Виждате, има полиция пред нас. Видяха ни номера. Това означава, че сега ще ни гонат. Няма ли къде да влезем? Трябва да избягаме от самата полиция. Сега докато свикна с самото управление ще ми бъде малко трудно, но мисля, че ще свикнам бързо. Може би ще намаля малко графичните... графиката на играта. Но не мисля, че е някакъв проблем. Така. Сега ще гледам да не се мяркаме на полицията. Рано в момента сме на същия път. Ето полицията отново на засече. Но GPS-а продължава да ни показва... Продължава да ни показва къде се намира... ето го и него. Това за демонтирането. Оу! Отървете се от чингетата. Трябва да отървем от чингетата, сериозно ли? За да можем да влезем, трябва да отървем от чингетата. Това е паркоч. Това не е много окей. Но ще гледам наистина се отърва от самите чингета. Лошото, че мисля, че не се деспаунват тука. В смисъл деспаунват се, но на Мафия 2 е много добре направено самото деспаунване. Мисля, не съм много сигурен. Ето отново полиция, супер гадно нещо. Добре, тия хора, нямат ли си някаква друга работа, имат толкова по-големи престъпници. Наша преследват. Сега се надяваме тука да няма полиция. Ето, паркираме. Бибиткаме и влизаме вътре. Добре.
Сега да видим какво става тука. Виждате, когато и кръв има по нея. Значи регистрационния номер трябва да сменим. Благодаря, искам да го сменим. Преди мен е просто една буква. И... добре. Излизаме. Ой, искам изход. Изход. Добре. Колата ни е малко потрошена, но... ще се оправим по-късно. Та... мисля, че това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Сега ще отидем до думът на... нашия приятел. Така. Карай Джо, за да се срещне с Майк Брус. Добре. Ми, това беше от мен за този епизод. Наистина. Не знам кой е Майк Брус. Брукс или Брукселя, който е там. Сега ще срещнем с него, но най-вероятно ще... след него, след тази среща ще приключи и клипът. Не знам колко време е станал и не знам какво представлява самият клип. Защото при Майнкрафт, когато снимам, мога по всяко време да спря, да прегледам самия клип, но не. Сетих се какво ще представлява мисията, затова ще паузирам тука. И ще ви кажа довиждане, надявам се клипът да ви е харесал, коментирайте, оценявайте и до скоро!